с най-голямо желание бих искал да наблюдавам най-страховито изглеждащата ръка измежду тези 8 срещу българина Георги Цветков, който води до момента. Ако успее да преодолее Семиренко, може би няма да може да бъде бутнат от първото място, поне на лява ръка. Предстоим среща и с бразилеца. Тя обаче сега не е важна. Сега е важно единствено победата над украинския състезател Олексей Семиренко. Надявам се техниката на Цветков да е по-успешна. Тук нещо се подгониха, държаха се за палците, съдията ги приканва да се хванат отново. Имат едновременен фаул двамата състезатели, следователно няма фаул. Играта започва напълно от начало. Такава ли трябва да бъде тактиката на Цветков? Според мен Георги Цветков няма никаква тактика, залага на друга сила. Може би трябва да стисне малко по-здраво и да не прави опит за клишка. Не знам дали се сеща. Украински състезател търси нещо по земята, отлага неизбежната загуба според мен. И Гошко се наведе. Това е някаква такава молитва. Ритуал. Да, това може би е прием от друг спорт. Това е ритуал от сумото. В нашия спорт нямаме пясък на подиума. Гошко си стига си ръката, за да кръвта да слезе надолу и сега забелязвате, че това е много лека къса. Разберете, няма такъв голям номер в него, като за нашия Гошко. Това може би е бъдещия най-силен мъж на планетата за 2014. Тук смело мога да кажа, че Гошко се измъкна на клишка. Наведете се, пипнете земята поведнъж.